това предаване ще припомня основните принципи на икономиката. Ще предупреждава до какво може да доведе тяхното пренебрегване. Ще изважда на показ основните икономически заблуди. Ще разкрива дългосрочните резултати от всяко икономическо действие или политическа програма и техните последици за цялото общество. Защото икономиката лично ни засяга. Вие гледате телевизия България On Air и слушате радио България On Air. Аз съм Калин Манолов. Дами и господа, добър вечер. Започва предаването за макроикономика видимо и невидимо. Разговорът ни тази седмица ще е своеобразно продължение на диалога от миналата, когато с Пламен Юруков и Йордан Иванов търсехме пресечната точка между субсидии и иновации. Днес ще се вгледаме в хората, които ще направят този избор за България и по-точно в предпоставките, които предопределят подобно решение. Основната от тях е демографията. По принцип демография от старогръцки означава народоописание. В зависимост от акцентите, демографията може да бъде определена като историческа, теоретична, приложна и най-интересната за нас икономическа демография или демоикономика. Така че демографията не трябва да се разглежда като чисто биологична наука, която е свързана с свръхпроизводството на населението и размножаването. Тя е обществена наука, защото измененията в демографските процеси се определят от социално-икономическите фактори. За тях говорихме на 27 ноември 2011 пък с Владимир Каролев и един от гостите ни днес, професор Петър Славейков, с което всъщност положихме началото на този разговор с продължение във видимо и невидимо. Съществените взаимоотношения между демографията и икономиката са наложили разработване на междинната наука демоикономика, както споменах, като направление в демографията. Сега да ви кажа какво трябва да разбираме под демоикономика. Това е тази част от демографската наука, която изучава полово възрастовата структура на населението във връзка с процесите на производство и потребление. Свързващото звено между тези две области е заетостта на населението, която е както демографски, така и икономически показател. Това пък бе акцент на разговора ни от 16 декември 2012 година на тема кой кого експлоатира в България, когато на гости ни бяха професор Валерий Димитров и доктор Георги Езекиев. Споменатите предавания бяха сред най-гледаните в плейлиста на предаването в YouTube, така че днес продължаваме традицията поне веднъж годишно да говорим за икономическите измерения на демографията. В едни случаи, чрез икономически показатели можем да обясним причинно-следствените отношения в демографията, например между раждаемостта и доходите на едно семейство, а в други случаи демографските категории като пол и възраст непосредствено се свързват с чисто икономически категории като производство и потребление. Това ще се опитаме да направим и ние днес с гостите ни във видимо и невидимо. Прогнозите за демографско развитие на Република България, направени от Националния статистически институт, Международни изследователски центрове, ООН, Европейската комисия за периода до 2050-та са стряскащи, така че важността на тази тема не подлежи на съмнение. Раждаемостта през 2012-та, според статистиката, е най-ниската от 65 години насам – 63 312 деца. Смъртността е два пъти по-голяма. Всяка година от картата на България изчезва един град с размерите на Враца. През 2020 ще намалее с почти половин милион души, през 2040 с 1 320 151 души, т.е. с един град като София. До 2050 според тези прогнози относителният брой на населението над 60 годишна възраст в България ще достигне над 30% от общия брой живеещи в страната. България в повече за нещата, свързани с демографията в България в следващото видео. България демографски грохнала в сравнение с другите държави страна. Вероятно, част от причините се коренят още в индустриализацията, колективизацията и урбанизацията на България в началото на комунистическия период, когато мобилността на жените пречи на раждаемостта. Тогава битува и вярването, че отглеждайки само едно дете, ще си по-богат. Но за последните 20 години населението е намаляло с 1 105 559 души. Естественият прираст на населението, разликата между ражданията и умиранията, продължава да бъде отрицателен. За 2009 година коефициентът на естествения прираст е минус 3,5 промила.
Коефициентът на естествения прираст продължава да е с много голяма отрицателна стойност селата – минус 10,8 промила, докато в градовете е минус 0,7 промила, което означава, че намалението на населението в резултат на естествения прираст се дължи предимно на негативните тенденции в развитието на селското население. При тази демографска картина не може да има едновременно високи пенсии и пенсиониране преди 70 годишна възраст, ако икономически неактивното население, пенсионери, деца, неработоспособни, е с по-голям дял от икономически активното. Това обременява икономиката, тъй като неактивното население трябва да бъде поддържано от активното. Не може да има и мащабни чуждестранни инвестиции в България, тъй като първото изискване на чуждите инвеститори е добра демографска картина. Ако населението намалява, това оказва натиск върху пазара на труда, намалявайки предлагането на работна сила. Поне в средносрочен план, проблемът с предлагането на труд в България е не толкова количествен, колкото качествен. Образованието на младите хора се влошава, заради това спада и качеството на работната сила, която освен, че е нископроизводителна и застарява. Всеки пети от хората до 24 години има по-ниско от средното образование, което предполага липса на мотивация за висока квалификация. Хората с по-ниско образование по-трудно си намират работа и са по-застрашени да я загубят. В този смисъл, от демографски проблемът се превръща в образователно-квалификационен. И той не е проблем само за тези, които в момента не са заели мястото си на пазара на труда, но и за много заети с ниска квалификация. Качеството на човешкия капитал е дори от по-голямо значение за икономиката от броя на хората в една страна. Ирландия, например, е с доста по-малко население от България, но произвежда брутен вътрешен продукт в размер на 200 милиарда евро годишно. България за сравнение произвежда едва 30 милиарда. Накратко, понижаването на качеството на образованието в България е голямата пречка пред икономическия растеж през следващите десетилетия. Много по-голяма, отколкото спадът на самото население. Икономиката обаче също влияе на демографията. Ако поддържа високи темпове на растеж на икономиката обаче, България няма да остане бедна завинаги. Тя постепенно ще стопява разликата в доходите и съответно ще се придвижи нагоре по кривата. Тоест падът на населението ще бъде овладян и дори в някакъв момент то ще започне да се увеличава. Колкото по-дълго продължава икономическият растеж, толкова повече ще намаляват стимулите за емиграция и ще нарастват стимулите за раждане на деца. Сега такива стимули има най-вече ромското малцинство заради социалните помощи, които се дават от държавата за отглеждане на деца. На 100 живородени деца вече 70 са с ромски произход, а качествената структура на сегашната и на предстоящата влияе рязко отрицателно върху качеството на работната сила, а оттам и на конкурентно способността на българската икономика. Гледате Видимо и невидимо. Аз съм Калин Манолов. Темата ни днес – демографията или икономиката, глупако. Това не е обращение към никой от гостите ни, нито към някой от тези, които ни гледат. Знаете тази крилата фраза, която бяха задали на Клинтън преди вече 15-ти години по време на неговата кампания, пък и му стоеше така на видно място и след като стана президент. Така че легитимен въпрос. Започваме вече след секунди разговора с нашите гости, професор Петър Славейков и Георги Стоев. Само да допълня към това, което видяхте и чухте, че промяната на възрастовата структура на населението е процес с дълбоки последици за икономиката, пазара на труда и социалните системи, който засяга всички аспекти на икономическия и социалния живот на страната. Именно за тези последици ще говорим днес с професор Славейков и Георги Стоев, макроекономист, управляващ съдружник в изследователската компания Industry Watch. Здравейте, да. Професор Славейков, господин Стоев. Наистина с вас, професор Славейков, преди вече година и половина започнахме една поредица разговори в основата на които беше демографията. Мисля, че доста данни дадохме, за да не затормозяваме и вас, пък и другите, които сега ни слушат и гледат, да помнят от това, което вие ще кажете за момента. Стряскаща е наистина картината. Данните дори бих казал, че леко омекотяват истинската картина. Вече трудно е да се говори за демографска криза. Определено ние вървиме бързо към демографска катастрофа, нещо, което за така, други държави не са се сблъсквали.
Проблема не е само в намаляването на населението, както видяхме и от видеото, стареенето на населението, стесненото възпроизводство. Ние точно с акцент пенсионното дело бяхме. Влошената полова структура също. И въпреки изчерпването на демографските ресурси, продължаващата емиграция от страната. Значи всичко това в крайна сметка има връзка с икономиката, защото от демографската ситуация зависят два основни компонента на икономиката. Работната ръка и пазара. Вътрешния пазар. Тъй като знаем, че от качеството и количеството работна ръка де-факто зависи и продукцията, но в крайна краища никой не произвежда, ако няма и пазар за тази продукция. Усещате ли тази връзка във вашите изследвания, господин Стоев? Усещаме търсене на места в България, където има хора и където инвеститора знае, че хората няма да изчезнат близките години. Т.е. стабилна демографска динамика, защото наистина националната тенденция е такава, каквато описахте, но на ниво региони нещата са различни. Има региони, които привличат хора от други региони, или региони, които остават доста стабилни демографски, т.е. там хората много по-малко емигрират нетно. Такъв е случая на София, да речем. Такъв е случая на морските градове. Пловдивския регион е подобен, макар че той също леко се свива като население. Но това, което е важно, е, че инвеститора наистина пита къде, когато открия 500 работни места, ще мога да ги запълна, а не няма да стоят години наред вакантни и да се чуда какво да правя с тази инвестиция. Професор Зайков, югозападния район, в който е и София, освен че има най-много население и най-развити икономически, той ли дърпа цялата страна, ако може така да се каже? Точно аз исках да коментирам току-що казаното. Сега, това е добре, че инвеститорите се ориентират там, където има концентрация на население, обаче това не отговаря на националните интереси на страната ни, тъй като регионалната политика е насочена не само към така наречените влакове на регионалното развитие, локомотивите като югозападния регион, ами ние трябва да мислим и за развитие на региони, които имат територия обезлюдена и въпреки това има ресурси. Защото имаме много примери за това, че всяка територия крие ресурси, ето, и има целева имигрантска политика в много държави. Идеята е да бъде населена тази територия, за да се ползват. Тоест, вие призовавате да си отвориме границите за имигранти. Не. Аз коментирам просто този интерес на инвеститорите. Естествено, че те искат да има качествена квалифицирана работна ръка и се ориентират към градовете в България, където има такава. По различни причини. Но от друга страна, хората са принудени там да живеят, да се концентрират тези градове, защото те очакват там да намерят работа. Така че кое е първично тогава, кокошката или яйцето? В принцип, първичното са хората. Значи, нашето впечатление е, че не хората следват инвестициите. Нали? Това, трудно е да кажем, че идва инвеститор с стотици на брой работни места в обезлюден район и тогава там почват да идват хора, защото има едни свободни работни места и за които се дават много високи заплати, защото очевидно няма хора, няма предлагане на труд. Просто такива случаи аз не мога да цитирам като примери, няма такива. По-скоро инвеститора следва хората, а хората избират къде да живеят не само по икономически фактори. Вие знаете, хората предпочитат да живеят и при добър климат, не само при добри икономически условия. Сега съжалявам, че ще го кажа, но едни от най-добрите места за живеене в света по всички класации са местата с добри климатични и географски условия, не само демографски и социологически условия. Значи, това е така, но ние говорим за България. Все пак тук малката територия и климатичните условия не играят така роля за сега, особено в условията на криза, определяща намирането на работа и препитание. Ето защо се обезлюдяват региони. По-мобилен ли стана българина? Между другото, този въпрос и към двамата. По-мобилен ли стана българина през последните 4 години, 5, откакто има криза? Тоест, по-склонен ли е да пътува известно време до работа, да се премести за по-дълго време?
там, където може да работи? Мисля, че да. Мисля, че да. Тя кризата идва точно с такава цел, за да научи хората, че трябва да търсят повече възможности и повече шансове на пазара на труда. Но все пак, нека да припомним, че пазара на труда е сегментиран в няколко нива и наистина в високия сегмент на управленски и високо квалифициран персонал, обикновено този персонал винаги е бил мобилен. Той е бил мобилен и в период на бързо развитие, и в период на стагнация. Примери може да има всякакви, но хората са склонни да пътуват до 2 часа работно време в една посока, и което не е малко, което за бързките условия на пътища и отново на климатични условия, 4 годишни времена, не е малко. Това не е Америка да пътуваш просто по магистрала, да комютинг, както му казват. Да? Но това е наистина за малкия сегмент на високо квалифициран и управленски персонал. Също така има достатъчно примери на работодатели, които за да привлекат достатъчно добър управленски персонал, просто създават работно място и внасят специалист отвън или от друг регион на България. Проблемът с мобилността касае повече ниските сегменти на пазара на труда, да. Там където са... Другото, там е и големия проблем, специално в ниско квалифицирания труд, ако говорим за труд, и в ниско образованото население, ако говорим за образование. Последните години се обелязва висока така подвижност, ежедневна трудова подвижност. Това не може да се каже, това не са миграции, трябва ясно. Миграция е с промяна на местоживеенето, постоянното местоживеене. Това е начин на живота, ежедневното пътуване до мястото, където се полага труд и постоянното местоживеене. Ами, аз така малко ще вляза в дискусия с вас. Това е целта, като защото се оказва, че към София вече ареал, от който се пътува ежедневно, достига Пазарджик, дори Монтана, за Перник, да не говорим и Кюстендил и Дупница. Си квартали, вече, естествено, горе, да. И то не са високо квалифицирани хората. Ами хора, които са вече, от, както каза колегата, от по-низките сегменти на пазара на труда. По-низко квалифицирани, просто те намират тук работни места ли, и намират това питание. Това не е ли добре? Т.е. след като и тази част от хората вече са... Сега, тук може да говорим за... то се нарича един показател за транспортна достъпност. Сега, хубаво, до 2 часа, ама имайте предвид, че за 2 часа понякога ние не можем да отидем от Люлин до Малус. Да, това е... така че тези 2 часа, същевременно, ако ги сравним с щатите и други държави, там те отиват за 2 часа 150 мили. Повече. Това са несъизмерими неща. Но има един показател, транспортен изохрон. Той е оптимален и между другото той е основен показател за измерване границите на агломерациите. Значи оптималното пътуване е около 45 минути до 1 час. И където е по-добра инфраструктурата, представете си за 1 час до къде достигат. Тук, разбира се, има и голяма загуба на свободно време. Защото ако всеки пътува примерно от Пазарджик до место работа в София, 2 часа и 2 навръщане, представете си, то остава без свободно време. А свободното време пък влияе върху друг отрасъл от икономиката, на който България зачита много, а това е туризма, вътрешния и международния. И така, много да не продължаваме в тази връзка. Нещата са доста завързани. Ами, тази връзка искам да я открояваме и по-скоро да търсим проблемните точки в нея най-вече. С застряването на населението, не знам, струва ли си още веднъж да заостряме вниманието, тъй като той е проблем, който наистина дълго и постоянно се говори. Но кои са другите основни по-големи проблеми и с икономически измерения, свързани с демографската структура, образованието ли, или ниската раждаемост, или нещо друго? Ами, ако може, аз така и без това съм набрал скорост. Давайте. Тази посока. Ако спомняте преди година и половина, ние засегнахме връзката между пенсионната система и демографските процеси. Явно е, че трябва да се върви към повдигане пенсионната възраст. Това са по няколко причини. Аз естествено набегнах и на факта, че хората са с ниски пенсии и не желаят да се пенсионират на сегашната възраст. Те има една промяна миналата година в началото парламента, гласува такава промяна, че вече не може да бъде пенсиониран човек, ако сам не подаде молба и не пожелая да бъде пенсиониран, дори достигнал възраст за пенсиониране.
Но от една страна наистина проблема е недостиг на работна ръка, макар че за сега не виждаме такъв недостиг. По-скоро е недостиг на квалифицирана. По отношение обаче връзката с образование, което беше отбелязано. Факт е, аз дори бих казал, че има едно изследване, според което около една трета от завършилите 8-ми клас не продължават в гимназии, което още по-страшно. Ние чухме 20%. Това означава, че дори тези поколения, които са млади поколения, в образователно отношение техният статут е много нисък. Има ли този проблем, съвсем директно да го кажем, етнически измерения? Естествено. Не бива да си заравяме повече главата в пясъка. Защото в крайна сметка не е само икономиката. Облика на държавата се променя. А най-накрая какво става? Хората са тези, които правят държавата, правят и икономиката. Каквито хората, такава държавата и икономиката. Всички тези неблагоприятни прогнози, те са верни. Даже има и по-страшни. За изчезването на Враца и после на София. Не. Даже има по-голям град. Изчезва един град като Благоевград средно. По-голям е от Враца. И Благоевград е по-жив. Смисъл такъв, че има и студенти и така. Но ние още преди година и половина споменахме за някои прогнози. Интересно защо журналистите така стана извън обсега на техния интерес. Изведнъж сега цитира Световната банка. Извинявайте, защо трябва Световната банка ни казва, когато има ООН, има и други прогнози, правени преди години, които наистина сочат, че цифрата 5 милиона България 2050 е твърде близка до реалността. А вече това води до корена промяна на етническа структура, религиозна и оттам промяна общ облика на държавата. Така че, когато говорим за пазар на труда, и това трябва да го имаме в предвид. Има ли такъв проблем икономическо решение, според господин Стоев? Той не е икономически проблем. Значи демографският проблем не е икономически проблем. Това, че хората стават по-малко, не е икономически проблем и никога не е бил и не може да бъде икономически проблем. Това, което ги интересува хората, да произвежда повече всеки един човек, а не да произвежда с максимален брой хора или да живее с максимален брой хора. Няма такава оптимизация. Но хубаво е, че най-сетне някой признава и го казва в прав текст. Проблема на българите и на етническите българи е не, че се стопява България, а ще се променя етнически България. Всъщност проблема никога не е бил това, че България ще бъде 7, 5, 4 или 11 милиона. Проблема е бил колко ще бъдат ромите, колко ще бъдат турците и колко ще бъдат българи. Това, хубаво е, че най-сетне някой го казва. Не е бил икономически проблем, не е икономически проблем. Решение. Какво решение да ви дам на етническия въпрос? Не. Това е свързано с квалификация и образование най-вече. Това е с етническия работната ръка. С качеството на работната ръка. Не е ли така? По-ниско образованите и ниско квалифицирани работници и хора по принцип са от малцинствата. За съжаление или Господ знае, без квалификация. Просто е факт. Факт е, не знам какво ви кара да мислите, че търсенето на работни места е точно на високо квалифицирани. Тоест, не съм супер убеден, че в крайна сметка дупката е между голямо търсене на високо квалифицирани работни места и голямо предлагане на ниско квалифициран труд. Мисля, че търсенето е на квалифицирани изобщо за каквато работа се предлага. Не, търсенето масово търсенето е на среден скил сет, среден профил персонал. Такива хора, които имат базови умения изпълнители за работното място, които включват както комуникационни, така и междуличностни умения, включително различни форми на меки умения, да не влизаш в конфликти, да не крадеш и така нататък, но не задължително имат високо квалифицирано специализирано знание. Това е нещо, което ние дефинираме като среден персонал. Защото преди две предавания работодател в това студио каза, че му е изключително трудно да се намира квалифицирани работници и служители. Зависи как дефинира. Да. Тук има някакъв мит, че в България ще се изсипат страшно много IT компании, ще стане нещо като малка силиконова долина. Да, няма да стане това нещо. Нали? Ще да кажа. Това са глупости. Нали? Няма такова нещо. Значи България има по различни неофициални статистики. Има около 20 000 IT работни позиции. Около 20 000. Сектор далеко съобщени информационни
на технология около 60 хиляди, но там се включват всички хора, които прекарват кабели, сещате се жицата до вас. Различни нива работа. Но IT сектор е около 20 хиляди. От заети някъде около малко под 3 милиона. Представете си, това е страшно малко. Така че, нали, ако това ни е водещия пример за високо квалифициран персонал, просто трябва да се разделим с този мит и наистина фокусът трябва да бъде върху средния персонал. Тоест, да го кажа на малко по-директен език, хората от ромски произход в Сопот трябва да завършат гимназия, за да станат заварчици. Това е което се изисква. Нали, не е нужно да ходят в университет, не е нужно много магистри по маркетинг, не е нужно различни дипломи. Те трябва да завършват наистина гимназия, за да станат шлосери, заварчици и да влезат в завода. На това място, стигайки до образованието, прекъсваме за реклама. Икономиката или демографията е глупако? Питаме се с професор Петър Славейков, с Георги Стоев в това издание на Видимо и Видимо. Включваме сега в разговора и Красимир Лаков. Здравей, Краси! Твоята уводна теза. Добър ден и на твоите, добър вечер и на твоите гости. Аз ще започна от там, че сякаш последните години свикнахме да живеем с демографската криза и това е обяснимо. Тя си беше преди кризата от 2008 в икономиката и финансите дори. Тя си беше тук в България и преди 20-те години на преход. Разликата днес обаче, и това го каза и професор Славейков, че ниската раждаемост, застаряващото население, добавената през последните 20 години масова емиграция на млади хора и увеличаването съответно на неработещите за сметка на намаляване на активното трудово население, заплашва в не толкова далечно време да се превърне в една истинска демографска катастрофа. Като цяло, връзките между демографските категории и икономиката са ясни, проучени. Известно е, че икономиката естествено оказва влияние върху демографските процеси. Известно е, че тези процеси в определена степен могат да бъдат управлявани с политически или някакви икономически решения и стимули. Според мен обаче доста по-опасно става тогава, когато в взаимната обвързаност между икономика и демография се достигне до тази точка, в която започват да преобладават изискванията на демографията, а икономиката започва все по-силно да зависи от нея. Да, това е прекрасен пуанта, така да се каже. Но продължавай, извинявай, не искам да си довършиш. Тази зависимост е доста по-опасна, пак повтарям. Често казваме, например, че икономиката е една инерционна система, но в сравнение с демографските процеси, икономическите са доста по-динамични. Когато демографията започне да поставя ограничения пред икономиката, нещата наистина стават катастрофални. Ето, да вземем, например, масовата емиграция на преимуществено млади и образовани хора от страната през последните 20 години. 1 милион или повече млади хора се изнесоха. Това обаче е не просто преместване, изнасяне на тези хора в други страни и те работят за други икономики. Това изнасяне на огромна част от възпроизводствения потенциал на едно или дори вече две поколения извън България. Да, няма да. Как това да не се отрази на демографския потенциал. Да, сега ще коментират и нашите гости от студиото. Разбира се, ти си на линия, ще можеш да си говориш и с тях директно. Така ли е, професор Славейков? Трябва да кажа, че от 1988 година до края на 2011 страната ни е напусната от около 1 700 000 души. Ема, част от тях са се върнали все пак. Много малка част. И то временно бих казал, че са се върнали, тъй като са загубили работните места. А тази огромна цифра, чак толкова голяма, сега за първи път ми, да, ето, в края на 88 година, от 89-та започва намаляването на населението. 88 година България оставаше все малко да достигне 9 милионния заветния 9 милиона жител. Да, е и достигаше 8 993 хиляди жители имаше. А сега е малко под 7. Не, официалната статистика сочи, че за края на 2011 са 7 милиона и 300 хиляди. За 2012, примерно, се очаква някакво около 7 милиона 220 хиляди. Някъде се промъкнаха съобщения, че сме слезли малко под границата на 7 милиона. Не, не, има голяма разлика. Значи при преброяването доста хора това, защото не беше и обяснено от Националния статистически институт. Значи там се отчитат всички хора, независимо къде живеят. Това са постоянни жители. А под 7 милиона живеят в България. Тези, да, които в момента се намират. Наличното население на България е под 7.
Но общо постоянното население е 7 милиона и 300 хиляди. Да, по документите. Има разлика от категориите и трябваше да бъде обяснено от колегите от статистиката, защото започнаха различни Вие сте били доста години консултант по преброяванията, но точно в това последното не се включихте да го кажете. Не, включих се, защото там имаше проблем точно с определяне на... Имаше смехотворни такива определения, че македонците са етнос, че лютерани са различни от протестантите и такива неща. Ако се спомняте, да. Тогава имаше една дискусия, в която се включих активно, но... Така, опасно ли е когато демографията почне да доминира над икономиката? Как да е опасно? В крайна сметка връщаме се на кота нула. Инвеститорите няма да идват там, където няма хора. Нали? Ясно е, че може да има различни видове политики, които да ги насърчават чрез ниски данъци, нулеви данъчни ставки, да ги насочват към дадени райони, но ако районът е тотално обезлюден или ако върви към обезлюдяване, там много трудно ще се насочи инвеститорски интерес. Между другото, хубав повод ми давате да ви питам вашето мнение за новите идеи за привличане на инвеститори, които бяха оспорени. Така, беше прият закон, дори президента се ангажира с мнение, че трябва да се свалят долните граници и на инвестиции, и на други неща, свързани с правенето на бизнеса. Знаете, винаги съм бил за ниски данъци, под каквато и форма да се прокарва това решение. В крайна сметка, ако това е начинът да се свалят данъците в България чрез стимулиране на демографска политика или обръщане на тренда, да, нека да го използваме като мотив. Но пак казвам, не смятам, че водещото решение ще бъде къде са нулеви данъчните ставки и къде се признава нещо за данъчен кредит и така нататък. Не съм убеден, тогава че това ще бъде водещо. Тогава идваме до следващ въпрос и Краси Лаков се надявам да изкаже мнение по него. Тези опити, които аз поне от десетилетия знам във всяка вас, включително от края на комунизма насам, за равномерно разпределение на населението, задаване на поминъци, някакси почти изчислени така през определен брой километри в цялата страна равномерно, за да може да има не толкова голямо струпване в столиците и големите градове. Тази политика под някаква форма и в някаква степен струва ли се да се продължава или е тотално погрешна? Не, разбира се, че не си струва да се продължава. Значи, такива политики, те са социален инженеринг. Нали, няма социален инженеринг, който да е доказан емпирически, че води до нещо добро. Да. Нали, общо взето, той по-скоро вреди на обществото, отколкото да... Но нека, ако извадите такъв пример от някоя страна, изкуствено заселена територия, река, която е пресъхнала, но след това са дошли хора все пак да гледат чушки там. Нали, това би било интересно, като чисто исторически да знаем. Не, то тук не говорим за история, значи ще ви дам два примера. Със столицата на Бразилия. Не случайно беше направена върху бразилското плато. Да. Идеята беше точно тези територии да бъдат оживени в икономическо и демографско отношение. Затова беше столицата изместена в новопостроен град. Друг пример, Казахстан. Построиха изцяло нов град. И то доста голям, красив град. Астана. И не вече Алмати, столица Астана. Изцяло наново. Но това, говорим, едни примери, те са добри, но все пак държави, които имат финансови възможности. Не, можем да преместим София в Пловдив. Не, чакай. За нова столица. Аз съм окей да преместим София в някакво наистина обезлюдяващо се място. Да. И това ще е добре за София, не за обезлюдяващото се място. Тук ще освободят парк. Тя вече няма къде да расте. Не, ще бъде добре за държавата. Няма къде да расте. Има и един друг аспект, понеже говорим за връзката, икономика и демография. Сега има един показател, той се използва често, това е демографско натоварване на заетите или на икономически активните лица. Сега много хора го подминават, но ще ви направя една кратка така, с кратко сравнение. Например, в България един зет, примерно около 2 милиона заети, те трябва да изкарват, образно казано, средства за себе си и за още 2 души и половина, реално, които живеят в България, които не работят. Те чакат за тези. Или демографското натоварване е 2,5 на един зет. По същия начин
Това обаче тенденцията е негативна, защото заетостта ще намалява и по чисто демографски причини, а пък натоварването, демографското натоварване на заетите ще се увеличава. Това в крайна сметка до какво води? До зацикляне на икономиката. Натрупване, значи каква производителност трябва да има един работещ България, един зает, за да издържа, нали, толкова незаети. И за жалост незаетите, повече от 1,5 са в пенсионна или горна граница на трудоспособна възраст. Така че тенденцията е неблагоприятна за икономиката. Същевременно един друг пример. В момента в Африка, примерно, един зает, и там е много висока безработица. Един зает работи за 4 незаети. Отдавам обаче след време. Тези незаети, поне са млади хора, те ще работят за пенсията на този, който в момента е зает. Така че от тук е недоброто бъдеще, чисто икономическо, ето връзка демография и икономика за страната. Заетостта ще се увеличава, натоварването на един зает за сметка на възрастни хора, чакащи пенсии. Красимир Лаков отново, разбира се, и Георги Стоев в този разговор. Слушаме те, Краси. Аз съм дълбоко срещу така нареченото демографско инженерство, изкуство на заселване на някои райони. И все пак, защо се страхува? Имам чувство, че тъй като ти постави въпроса и много бързо някак си беше отминат той. Защо в такива райони, като северо-западната част или югоизточната част на страната, да не се помисли за улесняване на условията за имиграция в страната? Защо? Защо тогава, когато тук не съм съгласен с Жоро Стоев, че няма липса на квалифицирана работна ръка в страната и че не се търси. Знаете ли, тук в тази телевизия, в студиото, в което се намирате, беше един от шефовете на SAP Laboratories в България, който каза, че в момента завършват около 2000 IT специалисти в българските вузове, в българските университети. А на тях им трябва повече, така ли? А на тях им трябва, той казва, през следващите 5 години можем да акомодираме 6000. Три пъти повече. Но да се върна на имиграцията. Защо се плашим етнически българи, да кажем, от републиките от бившето съветско пространство, защо не и от Сърбия, да бъдат поканени и да им бъдат дадени условия да се развиват и работят в България? Това непрекъснато се предлага, прегръщат защо тази идея, нищо не се е. Мога ли да коментирам? Да. Такъв опит беше направен. Само, че много хора не помнят. Бяха покани бесарабски българи. Хората дойдоха, почакаха някой да им предложи работа и жилище, никой не предложи и те се върнаха и повече даже разказаха и никой не се появи. Така че имаше един в края на 90-те години. Добре, обаче в северо-западна България китайците, знаете, взимат земя под аренда. Да. И идват китайци, които да обработват това. Не могат ли да бъдат тези етнически българи, за които говорим? Могат. Ето тук е ролята на чисто икономическите. Какъв е проблема да са китайци? Аз продължавам да не разбирам етническия проблем в разговора. Не. От економически гледна точка, създаваме излишно, на нас ни трябва самоцелно, както се китайци, така и молдовци, така и българи, така и роми. Значи имайте предвид, аз ако съм инвеститор, не ме интересува етноса. На мен ми трябва най-евтиният човек с най-високата производителност. Това е оптимизацията ми. Със сигурност. Така че дали е китаец, въпросът е, че дали е от Монтана, няма значение. Най-добре е китаец от Монтана. но аз съм абсолютен фен на отворения пазар на труда. Смятам, че от това ще спечелят всички. Добре, това, което Краси предлага, все пак някаква регионална политика по... така. Не, няма как да стане само... Да, или трябва да се отворят границите за имигранти, хора, които влизат в България, не могат да се отворят частично, само някои врати. Включително и вътре в страната, чрез някакъв стимул. Имайте предвид, грешната политика да се търсят етнически имигранти ще насочи вълната основно към хора, които са безделници. Хора, които по етнически принцип се кластерират и чакат социалната държава да ги спаси от глад, де-факто. Да го кажем по най-прагматичния начин за всички нас. Нас не трябват имигранти, които ще дойдат и ще искат пенсии. Нас трябват имигранти, които ще дойдат и ще създадат нови бизнеси, сами ще се издържат.
ще доведат хора, които работят. Трябва да им предприемчиви хора. Да, разбира се, ти си... Става дума за друго, Жоро. Не за етнически емигранти. Става дума за много по-лесната адаптация на тези хора поради език, поради близост етническа, докато китайците по-трудно ще се адаптират в България. Те, щом не са се адаптирали без жилище и без работа, чакали да им предложат, не са се адаптирали. А китайцът дошъл, никой не му е предложил нищо. Взел земята, кой се адаптира по-добре? Естествено, че китайците се адаптира по-добре. Нали? Извинявайте, че го казвам, но аз съм човека, който явно на тая маса най-малко вярва в етническия смисъл на демографията. Нали? Смятам, че ако китайци ще могат да произвеждат пшеница, са добре дошли. Да, аз мисля, че националният менталитет също не е... Също мисля като теб, че не може да бъде определящ. Но едно правителство и едно управление, общо взето, професор Слайков е прав, според мен мисли горе-долу така. Първо на хората вътре в страната, после на диаспората, доколкото е възможно тя да бъде привлечена, и след това отваря, включително на ниво Европейски съюз, се мисли така. Е, иначе няма какво да се сърдат, когато англичаните затворят вратите за български работи. Да, тогава дори, да ги поздравят. Дори на ниво Европейски съюз се мисли да по този начин. Така мисли властта. Че това е правилната политика и да няма протести. Всички си затворят границите, да няма европейски общ пазар на труда, всеки да си произвежда със собствения труд. И да видим си, кой ще е по-щастлив, германеца, гърка или българина. Така, обаче искам да задам въпрос. Защо тогава е пазара на труда отворен за хора от бившите колонии, британската общност, примерно за румънци и българи, постоянно е труден достъп? Да, в Англия. Значи, съм свободно там битуват Бангладеш, индийци, пакистанци. И това ли е положителният Африка? Пример? В смисъл тази... Не, чудо се, вие давате ли е положителен пример? Аз не смятам, давам, че това е отрицателен не давам, пример. Но ето, как, всяка държава има своя политика. Не искаме да сме държава с дискриминационна политика. Не искаме да сме такава. Аз също считам, че един от начините за решаване проблема, примерно, с работната сила и въобще част от демографските проблеми е привличане на имигранти. Това е нещо отигравано в историята многократно. Това е един от пътищата и то не е маловажно. Но без ограничения тук с естествено, Георги Стоев съм напълно съгласен. Естествено, но исках, аз само дах прием, че бяха направени такива опити с бесарабски българи. Но... Така. Краси? Нещо, искам само да кажа това, че нещата вече очевидно са достигнали до там, че не ни позволяват така да говорим просто теоретично за демографските проблеми, защото те наистина стават демографска катастрофа и трябва да се върви към решаване. Защото и каквито решения да се приемат днес, ще бъде нужно много, много, много дълго време, докато те дадат някакъв резултат. Така че струва ми се, че закъсняваме. Какво може да прави една власт, за да решава демографски проблеми? Да вдига майчинските, да строи повече детски градини, да дава по-дълги отпуски. Всичко, което ние така обобщаваме с понятието социална държава и което в момента се срутва на европейско и световно ниво. И това предизвиква и такава криза. Нали? Общо взето нещата са и с положителен и с отрицателен прочит. Не може да даваш много, а да произвеждаш по-малко и да харчиш повече, защото тогава бумеранга се връща пък на следващите поколения. Ние фактически задлъжняваме, т.е. трупаме дълг за децата си. Не е ли така? Ако господа, това е въпрос към мен, към всички, аз смятам, че катастрофалният характер на разговора всъщност е насочен към социалната държава, не към демографията, като към някакви обективни значи, тенденции. Ние сме в нейната рамка, включително по конституция. Да, и всъщност ако се спука балон или ако се срути пирамида, ако искате с тази семантика, това ще бъде пирамидата на пенсионното осигуряване и на социалното дело, което почива на идеята, че малко работещи ще издържат да, много неработещи. Да, и с двамата тук присъстващи сме говорили в различни предавания. Но пак казвам, не считам, че това е проблем, който трябва да се реши чрез количество хора. Той може да се реши чрез политики. Тоест, политика, която промени пенсионния модел, увеличи пенсионната възраст, премахне ранното пенсиониране и прочие, са политики, които могат да докарат до баланс. Но доминирани от пазара имате предвид, по-скоро с повече икономическото развитие. От икономически разум и логика все пак. Да. Нали? Социално инженерство,
Нека припомним, че няма човек, който да знае как точно да моделира цялото общество. Няма дори група хора, които да знаят как точно да насочат България за следващите 50 години. Предполагам, трябва да завършваме, да се ориентираме към едни заключителни... Между другото, да не забравим, покажете си книгата, да. Професор Славейков. Тя сигурно част от нещата, на онази камера срещу вас, може да се постарал прочитат. Постарал съм се на разбираем език да запозная евентуалните читатели, които така са явно доста широк кръг, с тенденциите както световното демографско развитие, така и развитието на България, с основните проблеми на това развитие. И разбира се, тук в тази книга има и точно част от въпросите се развежат. Как отговаряте на въпроса на предаването ни в тая книга? Това да бъде вашето заключение. Така, трябва да кажа, че колкото и някой може да не се съгласат, считам, че мерките, които се вземат, трябва, тук не трябва да бъдат само икономически, макар че всички знаем защо се изселват младите хора, защото нямат добра заплата и добри условия за труд. Така че считам, че политиката на държавата ни трябва да бъде насочен и то чрез бързи действия именно в тази посока. За да не увисне тезата на Красимир Лаков, който, когато може би не доизслушахме, нека сега да допълниш и това, което искаш да кажеш и по отношение показаното вече след това. Ако към мене говориш, да, всъщност искам само това да кажа, че не трябва да се плашим и да отворим пазара си на труда, независимо дали са етнически или не етнически българи, но България трябва да свикне да живее и да работи в един напълно отворен икономически пазар на труда, което вероятно ще даде и по-добро отражение върху демографската ситуация в страната. Така, повечето обаче анализатори твърдят, че отвореността на българската икономика ни е част от проблема, че тя става много зависима и много... Не, да се говори за затварянето първа на българската икономика е безсмислено, просто нелогично и неправилно. Не, аз не мисля, че някой очаква това от нас, аз цитирам по-скоро други мнения, които като че ли се чуват на ниво изпълнителна власт, затова не е лошо да бъдат и коментирани наистина. Георги Стоев? Отвореността е факт. Просто България е много малка страна, икономиката е много малка. Тя винаги трябва да се разглежда като част от европейската икономика и цялата верига на добавена стойност. Значи безумно е да смятаме, че България може да просперира затворена сама в себе си. Със сигурност затворена сама в себе си не може да просперира. Но може ли да просперира, спазвайки тук вече един паралел с Европейския съюз, законодателството на общностно ниво, етапите на развитие на най-развитите страни в Съюза и изходната точка, от която почваме ние като че ли от нас и от новите членове от последните 5-7 години, се иска някакси с огромен скок да се приспособим и да работим според правила, които са направени в най-развитите страни, след като те са минали сегашния наш настоящ етап на развитие. Тоест ние почваме в една среда, юридическа и икономическа, някакси недружелюбна към развиващи се икономики. Влизаме в един много регулиран пазар, в който стъпилите вече искат да ограничават конкуренцията по един или друг начин. Да. Само че този пазар изпитва същите, ако не чак до там катастрофални, както ние ги рисуваме, но ние го правим това с добро за България, същите проблеми демографски. Всъщност цяла Европа така, е изправена. Така. Това ще да бъде втората част от това, което ще... Абсолютно си прав. Значи вижда се, че това не работи или създава нови проблеми, но то продължава като общностна политика, на която ние сме длъжни да се подчиняваме. Длъжни... В какъв смисъл? Ние сме пълноправен член. В крайна сметка имаме инициатива в Европейската комисия. Не сме видели да я използваме до сега. Ще почнем да я използваме, в крайна сметка. Нали? Значи има примери с други държави, които горе-долу влизат по времето, като и ние влизаме, пък се чувстват много добре. Чехия, например, в това решение. Не, по-малки. Много... Прибалтика. Прибалтийските държави. Те минаха много бързо редица проблеми в икономиката и в другите сфери и се адаптираха много добре. Как според вас стана това с Прибалтика накратко?
Защото знам, че тия примери ги обичате. Не, аз съм от хората, които най-малко обичат примери с други страни. Но при Балтика бяха страни, които предложиха най-добри условия за бизнес от нова Европа. Факт. И разбира се, с новия бизнес дойдоха новите възможности за хората там, които пък не напуснаха страните им. Имайте предвид и нещо друго, което понякога го забравяме. Тяхната много така географска и културна близост до Швеция и Финландия. Ето искам на това да обега. Други пък са близки до Полша. Да. И до Германия. Значи говорим за протестанство и католицизъм. Не, говорим да, за културата, културния облик, народов психология, за такива неща опираме. Не чухме добре Красимир Лаков, нека сега да... Не, казвам, че така, Жоро, той стига пак до етническите проблеми, от които пушки ми избягат тук в България. И отидохме към религиозни малко да ги модифицираме на вероизповедание. Огромен е този проблем, не можем да го изчистим. Но пак се връщаме към хората, които правят държавата и икономиката. Значи те можаха следователно и да вземат решения бързи и да подберат и подходящите хора. Значи там има изработена така схема. Значи народа приема този начин на поведение, тези икономически решения. А да, тук има редица неща, които не се приемат. Не е гарантирано, че българският народ ще приеме подобни пропазарни, пролиберални мерки, въпреки че някои от решението, основните решения, плосък данък, валутен борд са валидни и тук, и там. Нали, и българският народ не е възстанал срещу тях. Но ето, тук отиваме до един аспект също на демографията. Да, не искаме. Така че, икономиката или демографията? Аз искам да завърша с това, че в край на краищата, каквито хората, такава и икономиката. Съгласен. А каквато икономиката, такива и хората, нали? От хората. Първично са хората. Да, съгласен съм. Добре, това е края на нашия основен разговор в днешното издание на Видимо и Невидимо. Да видим сега в редовната ни рубрика «Икономиката в един урок» дали капитализмът е про-бизнес или бизнес законодателството насърчава поведение, което не е печелищно нито за обществото, нито за самия бизнес. Дилемата решава професор Стив Хорвиц от университета Сейн Лоренс. But is this really true? This question is particularly important right now as we continue to bail out firms. Про бизнесът не е същото като свободния пазар, професор Стивън Лоруиц. Често се казва, че което е добро за General Motors е добро и за Америка. Но дали това е истина? Въпросът е особено важен в момент, когато продължаваме да измъкваме фирми като General Motors и други от кризата. Трябва ли икономическата политика да бъде насочена към подпомагане на определен бизнес или към създаване на среда за свободен пазар, който да ни постави в конкурентна среда, където всички имаме роля на потребители? В един истински пазар фирмите решават какво да произвеждат, какво количество и на каква цена, без да използват сила или измама. Фирмите са иновативни и произвеждат нови и по-добри продукти и се конкурират за долара на потребителя. Резултатът е, ако фирмите желаят да генерират печалби, те трябва да произвеждат стоки, търсени от потребителите. Това е. Те трябва да създават стойност. Помислете за начина, по който телефоните с Android се конкурират с iPhone, Google Plus и с Facebook. Тази цялостна конкуренция всъщност подобрява качеството на продуктите и намалява цените. В свободния пазар печалбата не е просто поощрение за фирмите, че се справят добре. Печалбата и загубата всъщност играят ролята на сигнал за фирмите за това колко добре произвеждат, какъв вид ресурси да използват и какво точно търсят потребителите. Печелившите фирми и свободният пазар създават стойност чрез влагане на ресурси в производството на продукт, който потребителите оценяват по-високо от ресурса. Някои фирми генерират загуба, защото на свободния пазар не могат да създадат стойност по-високо от ресурса. Реално те губят част от стойността и следователно губят и пари. Свободните пазари са създадени за да генерират стойност. Ето защо хората, които подкрепят свободния пазар, са против подпомагането на фирми, създаването на монополи или субсидирането им. Подпомагането на монополите е подкрепа за определени компании, но също така е изключване на тези, които са неефективни или не се учат от грешките си. Всъщност, често бизнесът подкрепя регулацията като начин да се удари конкуренцията. Например, Walmart преди да направи увеличение на минималната работна заплата. Но защо го направи? Първата причина е, че заплатите при тях са над минималните в сравнение с конкуренцията.
Ако правителството вдигне минималната заплата, конкуренцията ще се сблъска с висок разход и резултатът ще бъде печалба за Walmart. Регулациите са понякога направени с цел да генерират печалба за дадена индустрия. Следователно, хората, които подкрепят регулациите на пазара, го правят, защото регулациите са в техен интерес. Подкрепата на свободния пазар не води задължително до подкрепа на бизнеса. Свободният пазар е мястото, откъдето вземаме иновации и намираме стоки на най-ниски цени. Затова привържениците на свободния пазар отричат неща като подпомагане и субсидиране. Следователно, дали това, което е добро за General Motors, е добро и за Америка? Не е непременно. Това, което е добро за Америка, това са свободните пазари и конкуренцията. На свободните пазари се създават иновативни продукти на ниски цени и по този начин печелим всички. Завършваме този изключително интересен разговор с една народна мъдрост, предупреждение в неговия дух, надявам се. Излежавай се млад, да мреш на старост от глад. Това, разбира се, не ви го пожелавам. С вас беше Калим Манолов. Приятна вечер и успешна седмица. Останете с България ОНЕ.